единствения яхт и целия свят. Мапнах ги и аз още отгоре. По последни проучвания, нашето море въобще не изостава с проблемите, които имат и останалите морета и океани. И изключително много пластмасови отпадъци най-вече и други видове отпадъци попадат от сушата в морето ни. Т.е. ние трябва да говорим за този проблем и хората трябва да знаят, че могат да ограничат консумацията си или в края на краища да рециклират част от боклуците. Всеки ден прекарваме горе-долу по 10 часа в морето през летния сезон в Черно море. Наблюдаваме нарастващия брой отпадъци. Има страшно много сламки, бутилки, бидони, каси, всякакви неща в морето. Освен в морето се наблюдава и на брега. За да сме здрави, трябва да сме възможно най-близко до природата, в хармония с нея и да се опитаме да й връщаме жеста, който тя ни дава. Общината влага извънредно много инвестиции в тази посока. В момента стартира проект за пречиствателна станция Китен.